Светлана Горанова, бакалавър туризъм. Светослав Николов, бакалавър театрално изкуство. Силвия Маринова, бакалавър системи и технологии. Иначе, те си го измислят. Поздрави в камерата. Довършете изречението, да не се боим от разнообразието, многоточие. Многоточие за всички от дипломанти на... Чакай се вижда след. Ето ме снимката, същия съм. Издирва се. Същия, който е тук. Така. Да. Номер номер. Да. Мога и така да я завърта. Сега, нашия въпрос към нашето предаване е: след като завършихте 12-тия си университет, коя е следващата ви цел? Аз бих искал да кажа, че нашата цел е да завършим парламента. Ще завършим парламента с мента. Така, сега, след като минаха изборите в неделя, вие бяхте ли кандидатиран за кмет, съветник? Да, аз бях кандидатиран и за кмет, и за съветник, и за съветник на съветника от съветническата партия на съветниците в Българския съветнически клуб на съветниците. Това беше предаването Глобусът. Днес бяхме в Нов български университет, където един студент завършил, каза 2 мили думи пред камерата. Благодаря ви.